Списание Пламъче, 1954 година. Последната им разходка – фантастичен разказ. Автор Петър Бовев. Списание. Пламъче, брой 9 от 1954 година. Последната им разходка. Фантастичен разказ. Петър Бовев. Камионът се друсаше по неравния път и навяваше дрямка. Асен клюмаше сънливо глава. До него баща му се взираше в острите завои на шосето, Стиснал здраво кормилото. Стана съвсем тъмно. След това, неочаквано, нощта избледня. Развидали се, а Сен се огледа изумен. Какво беше станало? Къде бяха попаднали? Наоколо растеше гора, някаква чудна гора. Стройни палми полюляваха кичестите си върхове под слабия полах на Бриза. Сред тях се открояваха тъмните корони на иголистните дървета. Шумоляха, едрите листа на дървовидните папрати сплели клони с други невиждани растения. Сякаш някаква. Вълшебна ръка беше събрала на едно място, като в приказна ботаническа градина, растенията на целия свят. Асен гледаше като омагиосан. Гледаше и не можеше да повярва на очите си. Изведнъж той се сепна, на какво е седнал. Та това не е камионът. Двамата с баща му яздеха някакво страшно чудовище, дебело и уродливо, по-голямо от най-големия локомотив на гърба на чудовището стърчаха в два реда едри рогови плочи, между които се беше закрепила сен. Баща му седеше пред него и държеше в ръка дълъг прът, на чийто край висеше сноп трева. Чудовището протягаше малката си глава и бързаше да достигне снопчето, което постоянно му избягваше. Бащата се извърна назад и каза «Не се чуди! Това е гуштер, древен гуштер. Малко е тромав, но нямаме по-безопасен превоз добре го управлявам, нали? Разбрах, че той може да яде само най-нежната трева, която не се намира навсякъде, набрах му такава трева и сега го лъжа с нея да върви където искам. Той мръдна пръта в дясно и животното проточи шия натам, там, изви се и промени посоката си. Глупчо, глупчо, и смя се бащата. Тежиш колкото сто човека, а мозъкът ти е по-малък от мозъка на една гъска. Развидели се съвсем. Тогава детето с ужас забеляза, че разкошната джунгла гъмжи от живот. Навсякъде пъплеха животни. Едва забележими боболечки наред с невиждани чудовища. Но най-страшни бяха гущерите. Огромни, тлъсти, безобразни. Бащата и синът сякаш бяха попаднали в приказното царство на змейовете. Пригърнал една триъгълна плоча, а Сен гледаше навън като през бойница. Колко интересно и колко страшно. По едно време той побутна баща си за ръката. Гледай, гледай, какви обли камъни. Защо ги търкаля този зелен зъблю? Бащата се усмихна. Това са яйцата на някои от страшилищата, които се разхождат край нас. Снесло ги е в пясъка и повече не се грижи за тях. А този зелен зъблю е решил да закуси с яйца. Той ни подсети добре. Аз съм много гладен. И ядът ми се пържени яйца. Как ще запалиш огън? Ще видиш като диваците ще трие едно от друго две сухи дървета. Той подкара по-бързо необикновения си кон и почна да разглежда около носта. Като изминаха 5-600 метра, съзря още три жълтеникави яйца, снесени в подножието на малка пясъчна могилка. Той прибра с нопа стревата и конят спря на място. Да слизаме! Момчето почна да се свлича да гърба на великана. Баща му извика. Не, не оттам. Опашката е неговото оръжие. Виждаш ли дългите шипове по нея? Те са неговите рога. С тях той се сражава. Слязоха от към главата. Животното ги гледаше глупаво с малките си очи, плоски и бездушни. Асен изтича до яйцата и опита да вдигне едното. Не можа. Изпъшка. Брей, че тежко. Баща му каза. Има много по-тежки, но ние не ще можем да изядем и това, дори да искаме да се храним цяла седмица само с умлети. Той избра един остър камък и удари яйцето. Не успя да го пробие. Замахна повторно. Чак тогава камъкът хлътна малко в черупката. В този миг Хасен извика пребледнял и заекващ. Татко, зеленият зъблю. Бащата погледна бързо. Крадецът на яйца ги беше проследил и се надничаше към тях с алчни очи от върха на могилката. Това беше дребен гущер, не по-дълъг от 6-7 метра но за невъоръжените хора представляваше голяма опасност. Бащата хвърли бърз поглед наоколо и извика на сина си. Качи се на онази палма. Аз идвам след тебе. Асен изтича нататък и като маймунка се изкатери на върха. Настани се сред дебелите дръжки на листата и погледна надолу. Като видя как гущерът се хвърли напред, той се надвеси от палмата и извика с плач. Татко, бягай, но бащата не побягна. Той беше разбрал, че противникът му е по-бърз. Вдигна пукнатото яйце и го запрати с все сила напред. То се пръсна в главата на нападателя и жълтъка като маза очите му. Влечугото се спря невиждащо и почна да бърше главата си с предните си лапи. Може би успя да почисти едното си око, защото пак се хвърли към жертвата си. Човекът побягна към дървото, но в пясъка краката му затъваха и той почна да изостава. Внезапно той се спъна в някакъв сух корен и се простря по гръб. Асен изпищя. В следващия миг бащата грабна две шепи пясък и го захвърли върху озъбената глава, която се беше надвесила над него. Пясъкът полепна по размазания жълтък и ослепи звяра. Бащата рипна на крака и пак побягна. Но врагът му не го остави. Едва виждаше и повече послух и по миризма продължи да преследва той човека отсече пъти му към палмата. Човекът беше принуден да свие към гората. Там можеше да се покатери на друго дърво. Внезапно той се закова на място. Пред него стоеше, подпрял се на задните си крака и опашката, гущер гигант по високо двуетажна къща. Той сумтеше и пъхаше в бездънната си уста цели камари шума. Бащата бързо реши. Подскочи нагоре, покатери се през дебелата опашки и се прехвърли оттатък ослепеният звяр се блъсна в тревопасния изполин и обезумял от ярост, впи зъби в бедрото му. Нападнатият изрева като сирена, обърна се и почна да бие хищника с палците на ръцете си. Тогава бащата заобиколи поле сражението и спокойно се покачи при сина си. Виждаш ли оръжието на моя спасител? Вместо на челото той носи рогата си на мястото на палците. Остремил поглед между перестите листа на палмата, а сен наблюдаваше жестоката битка. След няколко минути дребният хищник престана да се бие и се отпусна на земята, превърнат в кървава пихтия. Победителят го остави, без да го погледне, изправи се до дървото и продължи прекъснатия си обед. Асен запита потресен. Татко, къде се намираме ние? Каква е тази ужасна страна? Бащата поклати глава. Попаднали сме в един свят, който е съществувал преди много-много милиони години. Той въздъхна дълбоко и продължи тихо. Един свят, в който всеки воюва срещу всички. Всеки е враг на всеки срещнат. Те са жестоки, глупави гиганти и за това ще загинат. Виж как се унищожават взаимно. Да, всичко се свърши. Вече можем да слезем. Когато стъпиха на земята, той се сети, че при бягането е изгубил пръта с тревата. Нищо, оживи се, Асен. Ще наберем прясна. А ти ще си отчупиш по-хубав клон. Бащата разгледа местността и бързо откри тревата, с която се хранеше тромавият мукон. Тя растеше на гъсти кичури по брега на едно пространно блато, сред което лежеше гол остров. Асен се провикна. Гледа и мравки. Бащата се приближи до мравуняка, прегърна сина си и заговори. Това са мравки. Истински мравки. А горе, в хралупата на това, старо дърво се е заселил рой пчели. Виждаш ли? Те вече са открили най-сигурното средство за съществуване. Открили са обществото. Помагат си и се борят за дружно. За това ще оцелеят до нашите дни. А от тези самотни изполини няма да остане нито следа. Асен се замисли. Наведе се и почна да скубе трева. А баща му навлезе в гората, да потърси удобен прът. Избра си един прав клон, натисна го здраво, но клонът се откърти не на място и в ръцете му остана един къс, и дебел кол. Той посегна да го захвърли и в този миг човика на сина си. Помощ. Бащата се обърна бързо и видя едно безобразно животно, приличащо на огромен крокодил, което гонеше с разинати челюсти и сплашеното момче. С няколко скока той му препречи пътя. Асен достигна брега на блатото. Тясна ивица, суша свързваше брега с големия остров. Момчето притича по нея и се спря насред острова. Чак тогава се обърна назад. Баща му отстъпваше бавно. Какво ли беше намислил пак? В следния миг, когато отвратителното влечу го, извуча сърдито и се хвърли напред, той протегна ръката си и пъхна отвесно в зиналата му уста дебелия кол. Звярат го стисна и остана така с разчекнати челюсти между двата края на кола. Постоял чуден няколко секунди и след това рязко се обърна и се мушна в джунглата. Асен запя с радост. Внезапно островът потъна. Водата достигна до коленете на момчето, до пояса, до гърлото му. То заплува към брега. Там затъна в тинята, но баща му изтича веднага и му протегна един клон. То се измъкна от блатото, овалено в тиня, и запита. Защо потъна островът? Бащата се взря в сред блатните растения. Погледни го, сега тъкно се показва към другия край на блатото пред него на дълга шия плува една сплескана глава, която лакомо му пасе блатните треви. Асен се очуди. Островът животно ли е? Толкова голямо. Та той е дълго повече от 30 метра. Както виждаш, животно. Гуштер. Може би най-голямото същество, което е живяло някога на земята. А ивицата суша, по която ти притича до гърба му, е била неговата. Опашка. Но е напълно безобидно, защото е тревопасно. Може да се движи само във водата, която поддържа тежкото му тяло. А сега ела да се измиеш. Тръгнаха към ручея, който се вливаше в блатото. По пътя Асен запита с блеснали от възхищение очи. Как се сети да пъхнеш дървото в устата на крокодила? Бащата се усмихна. Ние с тебе сме човеци. Можем да мислим. Човеците не току, така са станали господари на света. А той е влечуго, нищо повече, голямо и страшно, но глупаво. Той се замисли малко и добави: Ние ще победим и този свят на великани с малки мозъци. След някой ден, може би, ще впрегнем като волове два змея и ще почнем да орем с тях земята, да пренасеме товари, да строим, както в приказките. Момчето остана с отворена уста. Наистина ли? А защо не? Има ли нещо невъзможно за човешкия ум? Нужно ни е само време да проучим добре техните инстинкти. След малко изкъпани и натоварени с пръта и тревата кормило, двамата поеха обратно. Намериха своя гущер на мястото, където бяха го оставили, задрямал на пясъка. Покачиха се на гърба му сред роговите плочи, бащата извика силно и удари с пръта по опашката му. Гущерът се сепна и побягна, без да се обръща. Тогава бащата пусна пред моцуната му, му снопчето трева и почна да го управлява. Татко, плъх, плъх, извика Асен и посочи надолу с ръка. На корема си има турбичка и оттам надничат две плъхчета. Това не е плъх, мое момче, той е първият бозайник, далечен наш прадядо. Виждаш ли той не оставя децата си на произвола на съдбата като влечугите, а ги носи със себе си. И като поотраснат, ще ги учи как да се пазят. Сега той е едно нищожество, бяга от всеки срещнат, но на неговото потомство принадлежи бъдещето в жестокия подбор на живота побеждава попъргавият, по пъргавият, по сообразителният по-способният за обществен живот, побеждава по-съвършената нервна система. Нали така сте учили в училище? Изведнъж бащата се ослуша. Приближаваше някаквото пуркане, подобно на далечна грамотевица, засилваше се. Стана ясно, отчетливо като тежък галоп на изполински кон. И ето, зад близкия хълм се зададе ново страшилище. Дългокрако, късоръко, с мощна опашка и безобразна глава. То се носеше право към тях с огромни скокове като кенгуро, на задните си крака и опашката. Бащата пребледня. Това е гущерът тиранин, царят на гущерите, най-страшният хищник, който е живял някога на земята. Асен се разтрепери. Страхотната грамада ги догонваше бързо като оживяла кула. Озъбената и уста беше по-голяма от железните челюсти на багер очите й блестяха злобно на слънцето огромни, студени, жестоки. «Скачай след мене», заповяда бащата и се хвърли в страни. Асен го последва веднага. Падна сред гъст храст, затова не се удари лошо. Вдигна очи и погледна нагоре. Техният кон се беше подплашил и препускаше, на където му видят очите. Царят на гущерите го настигаше бързо. Той прелетя над момчето и след още три гигантски скока, впи ужасните си челюсти в слабините на жертвата. Нападнатият размаха рогата на опашката си, дръпна се в страни и... Изведнъж пропаднаха някъде. Асен и баща му се измъкнаха издраскани от храстите и изтичаха да видят какво е станало. Озоваха се на скалистия бряг. Дълбоко под тях се блъскаха в отвесната каменна стена морските вълни. Увлечени от страшния си устрем, двата великана се бяха сгромолясали долу от тъмната дълбина на морето се издигаха въздушни мехури. Три рибогущери, подобни на делфини и големи, колкото китове, изпляскаха с опашки и се гмурнаха надолу. Последва ги друг воден гигант с лебедова шия и малка глава. Няколко акули показаха белите си кореми и също изчезнаха. Изплашената 4-метрова костенурка побягна някъде. После всичко отихна. Асен се обърна. Застина в ужас. От всички страни към тях настъпваха злобно озъбени няколко дребни гущери, не по-големи от тигри. Люспите им бляскаха на слънцето. Шумът от борбата ги беше разбудил и привлякал насам. Асенни баща му побягнаха по ръба на пропаста, но след стотина крачки се заковаха на местата си. Пред тях пълзеше към края на скалата и се готвеше да полети над морето някакво животно, приличащо на изполински прилеп. Без да мисли много, бащата грабна сина си и скочи на врата му. Зверовете се стълпиха зад него. Летящият гущер, голям като самолет, разпери кожестите си крила и се хвърли във въздуха. Асен изпищя и се събуди. Той погледна камиона, погледна баща си и хвана ръката му. Да знаеш какъв чуден сън сънувах. И му разправи всичко. Бащата запита: А ти обясни ли си защо си сънувал такъв сън? момчето се усмихна и извади от чантата си една книжка, на чиято корица беше нарисувана картинка, два чудовищни гущера, вкопчени в жестока схватка. Тук се разкрива историята на Земята. Разказва се за живота, как се е породил и как се развива. Най-интересно беше описанието на гигантските гущери, динозаврите. За това ги сънувах. То е толкова ясно. Бащата го погледна и подметна. Точно така. А знаеш ли, че и сега ни возят същите чудовища? Асен изтръпна. Разсъни се напълно. Баща му се засмя. Не се плаши. Те са измрели отдавна, преди милиони години. Като са умрели, как могат да ни возят, сега ще ти обясня. Тогава са живеели много животни, малки и големи. Телата им падали на морското дъно, в плитките заливи и в езерата. Над тях се натрупвали пясък и тиня и така затиснати под водата, при липса на въздух, те не могли да изгният, а постепенно се превръщали на нефт. Истина ли е това? Така казват учените. Минали милиони години. Земята. Се изменила, нагънали се нови планини, морското дъно се издигнало, изместили се моретата. Появили се хората. Те забили дълбоко в земята сонди и извлекли от недрата и земното масло, което се е образувало от останките на някогашните животни от това масло получили бензин. Ние наляхме бензина в резервуара и ето сега той гори в мотора и движи камиона ни. Бащата завъртя леко кормилото, заобиколи една тръпчинка на пътя и заключи. Това е последната разходка на древните жители на земята, преди да се превърнат на дим и да изчезнат напълно. В кабината беше задушно. Той отвори прозореца и вътре нахлу хладината на планинската нощ. Асен гледаше в тъмнината някъде далече-далече.